Начало на първи рунд, госпожо Касоева, вие може да тренирате през цялото време на Змий Халил срещу Станислав Кръков. Той е по-тежък коне. Тото и вярно, ако изкара първия. Та върти наляво. Надясно, ама ти стой отгоре. Дай сте зра! Чичо! Към го са. Оп, оп, оп! Здесь! Болкара, взял отгоре. Кудри, вече, кудри! Крека, крека, крека! Давай, крека! Ай, ай, ай! Ай, стане слайд, сила! Бой! Бой! Би! Бой! Бой! Той няма възможно. Точно, браво! Браво, Драхов! Качи с колене! Качи с колене! Госпожи и господа, комбинацията на вечерта! Станислав, Драко, благодарим още веднъж. Ще помоля господин Иван Габровски да връчи купата на комбинацията на вечерта! Изчакайте да получите своята купа. Аз искам да поканя всички носители на купи тази вечер, всички премирани да заповядат на ринга за обща снимка. А на вас, уважаеми великотърновци и гости на Старата столица, благодаря ви, че бяхте с нас тази вечер и бяхте цивилизовани така за публика, шоуто си заслужаваше ММА Великотърново 2009. Приятно вечер, до скоро!